Мидхат Паша. След като управлявах много години Дунавския вилет, ще изкажа някои съображения за Румелия и България. Най-напред трябва да се има предвид, че между българите, към които се проявява толкова жив интерес, има повече от 1 милион мюсюлмани. Те не са дошли от Азия, за да се установят в България, както се вярва обикновено. Това са потомци на тези българи, ислямизирани по време на завладяването и следващите години. Това са деца на същата страна, от същата раса, от същия корен. Има между тях такива, които говорят само български. Мустафа Кемал знае това и е наясно, че стратегията за разложение на българската държава налага нова политика. Негови са думите: тези земи са били наши и пак ще бъдат наши. Дедите ни са стигали до там със силата на оръжието, а ние ще стигнем със силата на културата и напредъка.